Първо да започнем с тази новина, че все още тече нашия Арабата тур, където вече минахме 4 от градовете, а утре ни остават Габрово, в други ден ни остава Бургас и на трети завършваме във Варна, така че ако има зрители оттам, ще се радвам да дойдете и да се видим. Това, да. това са бързите анонси, това до мен е мъци. Абсолютно съм съгласен с това. Какво да. Се хилиш? Ще реагираме на нещо много интересно, скъпи приятели, а именно... Имаше мигличка. Значи много обичаш да ме разсейваш, когато влезна в еуфория, обичам да разказвам за на това, което ще реагираме. А като влезеш в еуфория, ти падат мигличките? Да. Какво да направя? Аз си съм виновен. Ще реагираме на нещо доста, доста пиперливо и интересно, а именно... То всъщност ние го очаквахме с тебе, че ще се случи рано или късно. Абе, Емили да. Падна с тротинетката. Оф, мислих, че ще кажем, че сме гейове. Емили падна с тротинетката. Stay tuned за още интересни новини около нас. Да. Така че ще разгледаме интервюто, в което тя е паднала тротинетката и после ще се включи лека част от Техен Лайв, да видим как ще влезне. Оп, цак, так, так, так. И това общо. Взето, напишете в коментарите аре Емили, аре Мелис, аре Тихомир, аре и Трито. Абе, пишете каквото искате, стига да ви е кеф, защото първите 100 човека са най-яките, вие си знаете. Е, така, просто искам по една целувка да ви пратим и нека да започваме. И също така не забравяйте това видео да го пратите на приятели и да го изгледате до край, защото да. Това за нас е много важно. Благодаря. Освен това, кажи, че до коя дата беше? Кажи го ти. До 10 септември можете да си вземете мърч на Йони, Bad Boy, Арабата и всичките му дизайни с 10% намаление на края на чекаута по случай Back to School кампанията ни. Така че до 10 всичко е с 10% надолу. Също така от 9 до 11 ще имате шанс да си закупите тиктокология и в Сердика център. В София. В София. Понеже ни питат защо не сте в София, как да си купим от София, какво да правим в София, понеже турнето ни не минава през София. Така че ще може да се възползвате и от физически магазин в София. Най-накрая запомнете датите от 9-11, ако сте в София. Аз не знам точно кога ще съм там, но ще мина по някое време, така че можем да се засечем. И друг мърт също можете да намерите там. Еми, скъпи приятели, без повече анонси, без повече приказки, минаваме към тежката катастрофа. Я да видим, има ли ти нещо? Кога паднеш 100 тротинетката? Кой го качва това, бе? Ми не знам. Виж, тиктока е на фончо. А гледам, че Мелиса е с Емили, е с джапанките, даже не са изфръкнали. Да. Така че малко... Абе, май не е толкова тежка катастрофата, колкото си го представяме, защото заглавието на видеото, на което реагираме в момента, е влачих се по дупе с 100 км в час. Но пак ще летя по магистралата. А, по магистралите? Не е само една. Да. Никой не знае коя е следващата жертва на магистрала на Емили. Ти си луд човек, бе. Я да видя, там имаш кръв, бе. Къгъв? Имаш къгъв там, бе. И тя сега вижда кръвта. Защото, ти знаеш, аз примерно като бях мъничък, примерно, падам, удрям се нещо, отивам при баба, не гледам и казвам, бабо, има ли кръв? И тя ако ми каже да, аз почвам да рева. Ако ми каже нямам кръв, продължавам да си играя. Ти си от тези ужасни малки дечица. Беше много готин, ако искаш да знаеш. Ма си представям как отиваше така. Бабо, имам ли кръв? Не. Добре. Еми да. Имам кръв. Ето тук отзад имаш кръв. Е, виж. Леко черве. Не, това са ми прашките. Нали няма какво да се притесняваме за Емили. Жената е добре. Обаче да. И Емили трябва също да е добре. Според мен да падне с 100 км в час би било нещо по-смъртоносно, честно казано. Е, ти по принцип даже да се блъснеш с кола с 100 км в час е опасно. Научно доказано е, че ако караш с 70 или 80 км в час и се удариш челно, умираш. Така ли? Да. Е, с челно, такава... да. Да, да. Е, ти с тротинетка ти нямаш нищо, тя виж, че кара по джапанки даже. Да. И то в мокро време. Да, може си на мокри краката. Тя тупа ли е? Малко след 17 часа Емили се качва на тротинетката си и тръгва по околовръстното, за да стигне до закусвалния в квартал Младост и да си купи пържено пиле. Тоест, колко KFC. Нужна информация! Тоест в KFC, предполагам. Значи, ама България и он ер колко са подробни. Все едно много ни пука къде е излезнал Ели, в кой квартал да отиде до закусвалния за пържено пиле. А само да ти кажа, че това е честа от към Бояна. Преди Макдоналдс. Значи тя трябва да мине цялото околовръсно, да слезне към бизнес парка, за да влезне в Младост долу.
Все едно няма пържено пиле в други квартали. Въпреки дъжда и ограничението от 80 км в час, гладът я кара да бърза и да вдигне 100 км в час. Защо па не отиде до Пловдив, като е толкова гладна? И заеби, ама пак не е нормално, човек. Не стига, че наистина 80 км в час ограничение. Да, даже с тротинетка няма право да се движи по магистралите. Пък и даже надвишила ограничението на околовръстното. Да, само и само, защото и се пука пиле. Автомобилите, които карат в ограничението, и пречат. Тръгвам да правя маневра към край на лава лента. Е, разбира се, че ще се отпусне толкова пред камера, като е Тихомир. Ма гледай го той колко е горд някакъв. Е, тя е паднала и сега взимат интервю за телевизията. Е, голям кеф, супер. Да изпреварвам. И в същото време самото кормило на тротинетката се унася. Гледаш кормилото как... Налаво, надясно и в същия момент за миг от секундата осъзнавам, че с 100 км в час се влача по асфалта. А, значи тя първо се влачи и после в един миг осъзнава, че се влачи. Иначе няма болка, няма шок. Абе, аз карам ли и се влача? Сега трябва пеша да отида до кеш и мамка му. Тротинетката фръкна надясно, аз фръкнах наляво. Ориентацията тръгна след двете. Много ясно, че Емили е тръгнала наляво. И в същото време паднах по най-добрия начин, хлъзгайки се по дупе. По най-добрия начин. Аз вече ще знам, че ако тръгна да падам от колело или от тротинетка, трябва да падам по гъс. Значи, включено ли е дупето на Емили, това е по най-добрия начин. Е по-добре, отколкото да падна по глава. Той, защото толкова се го изнасилвали, че то от камък вече. Да. Асфалт ме изнасили. Като по чудо се разминава с преминаващите наоколо автомобили. А ти представяш ли си наистина там фърчат автомобилите? Ти за секунди, ако паднеш, мога да минат през тебе и си чао. God damn right. Там ограничението 80 и с 80 няма как да си сигурен, че до тебе тротинетка джийката ще падне и ти тот спирачния път на 80 км в час не е 1 метър. Да. Да кажеш. Абе, добре, че нищо не е станало. 50 метра се влачих. Как така 50 метра се влачи? То не е да влачи някакво превозно средство. Мене са ме влачили с кола, между другото. Ти разкажа после. Не е като да те влачи някакво превозно средство, тя просто пада. И как така 50 метра е супер много? Еми, тя каза, че е мокро и като падне с 100 км и от инерцията тя пада по гъс и 50 метра се движи. А ти представи си 50 метра по асфалт. Ти ще се прежулиш нея, ми не знам какво, ти ще станеш на ваденка. Значи, ако се плъзгаш, сигурно има шанс, ако тя е в някакво кожено клинче и асфалта е насапонисан. Да. Е, тогава може да се влачи 50 метра, обаче така никакъв шанс. Като аз съм бил футболист и съм правил шпагат на мокра трева. Не си ми показвал никога. И примерно като направиш шпагат и после след мачовете, където съм правил шпагат, тук целият съм раздран, разбираш ли? А това е трева и примерно като е мокри... Абе, смисъл... Разликата е, защото ти правиш шпагат, който е буквално половин метър. А това 50 метра, ти да седиш и да... Не, абсурд, това няма как да стане. И също време, влачайки се по асфалта, изпреварих самата кола, която трябваше да изпреварвам с тротинетката. Ти представи си, някаква кола кара до нея и тя пада от тротинетката и по гъс продължава и изпреварва колата до нея. Да. С гъс-джик-джик-джик-джик. И накрая спира само защото стига до KFC. Е, тя знаеш как е спряла? Как? Така с пети като Флинстон. Аз се изпреварих с тялото си. Изпира на KFC-то на драйва. И излиза тази, здравейте, и поглежда надолу, тя погъс. Едно пържено пиле, моля. Искам двоен зингер. Пържено пиле. Смогнете ми е тройно месо в зингера. Тротинетката отиде на 100 метра пред мене. Аз 50 метра се влачих. А тя па, много ми е интересно, Емили, като паднеш с тротинетка, ти би трябвало да си в някакъв ужас какво ти се случва. А не да тя представя си паднала от тротинетката, погледнала е, видяла е как задминава колата и някаква ха, дори беше тротинетка, не. Пак ще много бърза. Само тук леко съм се ударила. Арнена, Емили се прибира вкъщи, където я чака при... Абе не е много леко. Е, добре бе, леко, ама ти представи си да падне с 100 км в час и да се разминеш само с това. Без не чупвания, се, бе, без натъртвания, само с това. Изобщо не вярвам, че с 100 км в час. Може, според мен ти дори едвам да се движиш с тротинетка, ма наистина едвам да се движиш и да паднеш от нея, ще ти се случи е това. Да. Въпреки, че там има някакви такива следи от триене, от драскане. Те може да са от Тихомир. Да, преди това. Но без да си с 100 км в час, пак може да ти се случи е това, ако паднеш
подупе на асфалта. Да, да, да. А пък какво остава с то? Приятелят ти Тихомир. Не сме ходили до болница, аз си промих храната вкъщи. Защото Тихомир си е лекар направо, той си е лекар. Това пък от кога сега? Е, Тихомир е лекар, а Мелиса е медицинска сестра. А, те са в порното такива. Те в момента не са ли на Парадайз? Да. Е, сигурно вече не са, но тогава са били. Да бе, ма там е малко опасно. Що? На черни връх ли? Гадни неща стават на Парадайз. Да, на черни връх. Това е най-черния булевард. Той разбира от всичко, баща му е фармацевт. А тя мисля, че се предава по наследствен път. Ало, тате, тука приятелката ми падна с тротинетката 100 км в час, търкалял се 50 метра по магистралата, какво да й дам? Е, по един нурофен! Приятелката или Емили? Емили. Лек ден ти умира. И така, нали, като цяло, оцелях след падане с 100 км в час. Крайна сметка, двамата преоткриват законите на физиката. Е, Нютон, къде си, бе? Преоткриват ли, чух? А, да, за тях няма гравитация. Притесних се, аз първоначално се очудих как може тя да оцелява и тротинетката да оцелява, всъщност. Но все пак вметна как и тротинетката оцелява. Да, ами то това, аз той се чуди как така тротинетката, защото знае, че Емили не може така да умре. А то всъщност, кое е по-скъпо, тротинетката или Емили? Зависи колко би дал за Емилия, ама сигурно тротинетката е скъпа. Ей, нали 8000 лева. Ей, тротинетката. Но интересното е, че се оказа, че да паднеш по мокър асфалт е много по-сигурно, защото се получава едно хъзгане. Нямаш такова голямо триане и ти се хъзгаш като парзалка и буквално... Еми... Много готино. Да бе, не, супер. То супер звучи, ама не е вярно. Аз, знаеш, ще изобрета такова, дето, примерно, карам кола. Ще сложа една туба, примерно, с вода, дето като карам да излива вода отзад и ще вържа детенцето ми за колана и то де-факто ще пада вода по асфалта и то ще върви по вода. Аз тук ще намеся да кажа, че ти нямаш дете. Само това е нещо, което ми е развали плана, че да. Няма дете все още. Лодката ни на язовира, мисля, че се движи с около 30 км в час, когато е в пика си, смисъл, когато се движи бързо. Въпреки, че е по вода, когато се движиш с 30 км в час и паднеш от лодката, може би си щупиш нещо. Ама то остави с лодката 30. Ако е така, примерно си на ръба на басейн и направиш е така и паднеш по корем, аз съм го правил. И аз съм го правил. Може би и вие сте го правили, не ви съдим за това, спокойно всеки го е правил. Мен ме болеше после тук всичко и да, то сигурно да. Два дена, то ми беше станало червено, едва ме дишах. А това, ти представи си, ако паднеш в 30 км в час във водата, той е като асфалт. Ма да бе, да паднеш с 100 на асфалта, да. Дето нали, да, само защото по него има вода и то се плъзга. Не, абсурд. Водата не се плъзга така както си мислите, правили ли сте секс под душа, примерно? Мен ли питаш или? Не, тях. Да. Тебе... Казаха да. Ако паднеш на сухо е много по-опасно. И още. Сменихме нови гуми. И още! Оп, сменихме гумите. Оп, сигурно е да паднеш на водата. Да. Защото ако паднеш нови гуми 100 км в час е много по-добре. Ето, иначе ли преди малко каза, че е много по-сигурно да паднеш на мокър асфалт. Сменихме нови гуми, защото старите ги спукахме. Стават за дъжд, казаха, но всъщност се оказа, че май не стават за дъжд. А те са с такива надувки. Това на рамото да ти се слагаш. Да. Така опускат гумите и то почва да... Да. Да, какво? Да... Да... Вече никога в мокро време няма да карам. Добре. Само в сухо време... Чули? Да, бе. Чули? Някакво страни вика. Добре. Не бе, това е репортера. Добре. Не! Повече никога няма да карам в мокро време. Добре. И пак ще летя по магистралите. И майми се струва, че репортера се смее някакво такова. Мене ме притеснява, че ние сега заминаваме на турне, ще обикаляме цяла България, да не се натъкнем някъде на Емили. На прохода, как се казва, дето от Димитровград до Габрово ще сме... Върбишки проход. Ние ще ходим и в село Ключ. Да. Ще там биеме битката. Там, да. Гледаме там. Крум как реже глави. И пие. Съм черепа. Ние няма да ходим на турне, ще ходим на екскурзия. Това е исторически хумор. Преди месец полицията глоби Емили за превишена скорост. А дали ще има реакция този път, предстои да разберем. За новините ОНР. Ей, видя ли как седи махи и прави така скорчето? Да. Ох, Емили. Емили. Тук са в някаква странна визия и аз не мога
да асимилирам дали това е Тихомир или Мелиса. Не, мисля, че това е Мелиса. Защото е облечена в женски доспехи. Ама и Емили ми се вижда много по-мъничка тук. Да, но се така с голям нос. Глися се чуках, трябваше да кажат. На никой нямаше да му направи впечатление. Винаги лайфовете много кринч почват, защото ти си мислиш, че няма никой в лайфа, а то същото време вече са влезнали хора, обаче ти разбираш по-късно, че са влезнали. Да. То май е най-добре... Да, май е най-добре да си ги почваш лайфовете директно и почва и здравейте, какво става? И един човек да има, се да му говориш нещо поне. Да. Кажи тази култова реплика. Върнете дъгата. Еми, кажи я ти. Не, искам ти да я кажеш. Искам ти да кажеш. Що? Така. Няма да се караме пред хора. Ми няма по да я кажа. Имаш любовници. Кажи я ти. Върнете дъгата на педалите. Не, обърках се. Еми, много ме стресира с тея бедбулчо. Върнете дъгата на децата педали. Това е. Здравейте на всички, тази вечер в неделя на 16 януари. Тук лайфа, май, те явно са си го качили по-късно. А ние тук даже не знаехме кои са... Какво? А, че те са го направили на 16 януари, ма са го качили по-късно. Да бе, защото аз гледах, че е качено съвсем скоро в канала и да, мисля, че от тогава е лайфа. А може, защото аз разбрах, че са качили старо видео на лайф сега. И сикам, чакай бе. Абе, хората, що не правят така, ми нали Фидан така прави. Пуска се още е наживо, а също се на запис, да. Хора, ние в момента сме наживо, така че може да ни задавате въпроси в коментарите. Да. И ще ви отговаряме на импулсния телефон. Ти знаеш, че ние тук още нямахме представа кои са тия хора. Ние почнахме да им реагираме някъде май. Искаме да пожелаеме честит рожден ден на нашата скъпа приятелка Вики Кавали! А виж как е фанал и вика, искам ама да пожелаеме вика... рождения ден на Вики. Не, той вика да пожелаеме рождения ден на нашата скъпа приятелка и отстрани Мелиса някаква. Вики, Емили. Вики Кавали? Знаеш ли какво е да правиш Кавали? Не. Просто не знаеш, че така се казва. Която днеска има рожден ден и е наша... само да видя какво... Наша... Той чете на лаптопа какво му е. Сестра! Сега отваря родословното дърво. И почва да следи трета братовчетка от към страната на баща ми. Майка ми. Да, тя ми е сестра. Значи... само секунда, че ми се развали едната настройка. Развали му се едната настройка. Настройка на какво? За стройката за мусаката. За супата. Той няма как да оправи. Трябва да направи нова застройка на мусаката. Един път като замине, заминава завинаги. Не усещам символиката в думите ти. Какво искаш да кажеш за тях? Много готини хора, бе. Да. Направо сърцето ми се къса, как ги гледам, как се развиват, как, колко се обичат, направо. А, сърцето ти се къса, значи им завиждаш за това. Да. Дошли сме на гости. И в сряда се прибираме отново към... София. Към България. Тя не каза ли Сърби, той да, към България. Към София. Или... не, те може би са в Сърбия. Тя просто с закъснение приема това, което... Чувай. Сега в Сърбия пукат катък. Ма че той тук има катък. Дори се сръбския. То като го хапнеш, ти става меден гласа и почваш да пееш. Киво горе, киво доле. Сто мене и си мание волела. И като цяло... Емили... Ах ти мошеннички. Но Емили липсва много в България. В интерес на истината се предупредих, че това може да се случи. Защото много нейни приятелки казаха, че изпита носталгия, защото за първи път на такова голямо разстояние заминава... Сърбия.
Ма чакай бе, те не знаем дали са в Сърбия, само подозираме Емили какво каза. Еми, да, да, ама то Сърбия е по-близо, отколкото Варна, примерно. Зависи къде си в Сърбия, да. Да. Но, примерно, е тук до Сърбия. Не, мисля, че София, Варна, където и да си в Сърбия, ще бъдеш по-близо до София, отколкото София до Варна. Ето, мисля, е почти същото разстояние. Ама, Ниш, мога да преценя. Ниш със сигурност е по-близо, отколкото тук до Варна. Ема, Ниш е много близо. И Лясковец. Ма те си имат същите градове, имат и Димитровград. Ние може, да. Са представяш ли си да не сме се разбрали нещо и да отидем в Димитровград, не в България на турнето, а в Сърбия. Да. Даже и самия Мили Китич е на опашката. Извън България на почти 3000 км и всъщност на нея се случва за първи път летенето със самолет и това всичко се случва за първи път, има стрес. Абе май тази година много неща се случиха за първи път, не Мили? О, да. Осъзна, че не обича мъжко и затова е си тихо мир. Много голям. Аз имам още една климатизация и много ми се спи, малко съм... Абе, какво значи климатизация? В този контекст. Какво значи аз имам една климатизация? Еми, иска да кажа, че още не се е климатизирал. Де факто, че не е свикнал с... сръбския климат. Да. Разбирам. Нали, без никакъв грим в момента, както ме виждате. Ужас! Е, добре, а, то всъщност... маникюра ли му видя? Не. И не ти хареса? Не. Говорихме си с Мъци в неговата реакция, че имам някакъв фетиш към хубави ногти, в смисъл към маникюр на жени. Такива остри. Маникюр на жени? Да. Аз да си кажа, да не си помислят нещо. Да. Ама, чакай сега, какво значи без грим? Той като е без грим, не е ли Тихомир? В смисъл, единственото нещо, което отличава Тихомир от Мелиса, е гримът. Е, сега зависи как се определят. Я не ми спори, бе. Не ми говори на ти. Не ми говори на ти. Ще имаш уважение. За първи път не виждате всъщност без грим. Ето, вижте, абсолютно никакъв грим няма. Докато е минимум грим, естествено. Look at me, my eyes, Тя говори на английски, значи е в Гладемала. Това не е ли Зориджи? Добър сям. Добър сям, че се гримирам. My haircut. Или може да са на екскурзия в американска Самоа. В Тихия океан. Това ми се вижда много логично и за климатизацията. Те са си избирали. Къде да ходим? В Турция, в Сърбия или в американска Самоа? И на рандом принцип са избрали това. И в момента са в подводница. И да. Затова не има толкова хубаво качеството на лайфа. Те са отишли там с подводница. От София до американска Самоа с подводница. Ей, да бе. Те тук се качват се на подводницата в река Дунав. И тък-тък-тък през Черно море. Так, долу през Босфора. Така. После през там. И после през Унам. И оп. Ама аз тук се чуда са откъде ще им излезе по-близо. На изток или на запад да тръгнат. Еми по течението на Дунава. Трябва към... Като излезе. Това ли ще определи пути им през целия свят? Течението на Дунава. Иначе те ясно смисъл, ако тръгнат на запад по течението, срещу течението на Дунава ще стигнат до планината. Да. А няма да излезнат, то ясно. Тръгнат... Като стигнем до Гърция, на къде да тръгнем? Бе, абе, ама това се намира в Тихия океан. Трябва да тръгнем наляво и да стигнем през Атлантическия океан до Америките, да ги подминем някакси през средата, ако можем, и после до Тихия океан. Или да минем надясно през Индийския океан, през Австралия и да стигнем до Тихия океан. Е, през Америка ще е по-близо. Ми не знам, по-близо през ли ще Америка, да. Много благодарим на Виктория Кавали и Магита за гостоприемството. Благодаря на Магита за прекрасна прическа. Как може там да има някоя, която се казва Виктория Кавали? В смисъл, на Самоанските острови живеят около 200 000 човека и повечето са кечисти. И имат такива татуировки като Галин. Ама не са от Добрич. А от американска само. И тя бойди с Емили и покажи сега новите обички, която Вики ти направи. Вики ми направи обички. За първи път тя ми продупчи усите. И най-накрая някой да продупчи Емили за първ път. Аз ти казвам, че тя доста дупки е отворила тази година, Емили. За първи път продупчих мушите на Емили. До сега не са... Да, точно така, да. Но те са почти като моите. Всъщност... Да бе, стига. А тук Мелиса не те ли прилича на Муфаса? Се прилича... Така че... Радвам се да ви видим. Много поздрави от Лондон. Като дойдах в Лондон и нова прическа и... Е,
Те напълно ми пребаха по плановете и теориите. Искаш ли да се направим, че не сме го чули? Айде. Обички. Малко е мрачно. Не е мрачно, хубаво е времето. И депресиращо. Не е депресиращо. Но аз... Е, аз сега на кого да вярвам тука? Мрачно и депресиращо не е мрачно и депресиращо. Ми трябва да питат акулите и мантите около тях. Може да питат скалата, той също е самоланец. За да ти кажа, Силоно си е град като град, нищо особено, просто... О, хубав град е, никога не е... Интересното е, че, храните са, са доста по-евтини, но обаче по сметка на това алкохол и цигарите са страшно скъпи. И транспорта. Те се оплакват от транспорта. Ей, той подводницата харчи много. Не, транспорта. Да. Да. Е ужасно скъп. Няма никакви коментари. Има как, просто не са сложени надолу. Ето ги, чекай само да видим. Няма коментари, нула си. Да не е пуснат на правят. Здрасти, Бени, как си? Здравей, Бени. В Лондон сме, да знаеш. Къде не чух, самоанските, да, да. Чакай, да. Сигурно са в столицата, я да видим коя е столицата на американска Самоа. Апия. Апия, да, да, точно това казаха, че са в... Ти ще се да ги апат комарите там. Поздрави на Анита, поздрави... На Бени. Иво, ще му отговоря, просто в момента не мога да отговоря на всички, а като се прибера в България ще имам повече време. Не като, а ако се прибера в България, защото долу не се знае какво ще стане. Всичко може да стане. Затова в момента няма как да говоря на всички, които им пишат за режим. Може да ги нападне гигантска сепия. Минават през Бермудския триъгълник в Атлантически океан. И върху тях пада един самолет. А може да си самолет или някакво природно нали, чудовище мистериозно. Тръгва да ги яде. Вижда Тихомир и Мелиса, и Емили, и всичките, и само ни... От многото транс осъзнах, че не ми харесва. Да. Въпреки, че той ги изплюва Емили, въпреки това му се шмуга в устата. Е, да. Не съм в час, трябва да се климатизира малко, се оправя и от сряда четвъртък пак съм на линия. Ете, вместо бялото знаме да се предадат, развявате и това знаме. От сряда четвъртък вече ще отговоря на всички, които са ми писали и тези, които очакват от мен хранителен режим или програма да ми извинят, малко ще се забавя. Така че Иво Ников, кажи на твоя приятел, че ще му отговоря, но в момента малко трябва да изчака и в сряда... Радка Видева! Да. Привет, момичета, и поздрави от мрачен Лондон. Ма не е мрачен, днеска е светъл. Ма тя по-откъде знае, че не е мрачен, това е на другия край на света. И аз не знам. Мрачен е мрачен. Депресираш, духваш. Абе не е депресираш. И толкова хубаво се прегърнаха и не се радва. Аз влезам в тежка депресия. Защото там ги хранат само с банани и кокоси. И подводницата си е тръгнала. Тя е била такава чартерна подводница. Дето минава да остави хората на Панама, след това отива до Самоа, после отива до Нова Зеландия. После се връща на Дунава да презареди с сладка вода, защото тя шибаното на подводниците е, че те наистина се движат на вода, само че на сладка вода. И не може да смучаш солена вода. Когато се приткам при всички, ще ми е много хубаво. Вчера сънувах един кошмар. Да, сънува Сатана. За първи път сънува Сатана и то в Лондон. Абе тия за какво трябва да ни лъжат къде се намират постоянно? Да бе, не знам. Те искат да си сменят VPN-а, защото знаят, че имат много фенове и че ако кажа, че са в американска Самоа, ще се напълни там да се снимат с тях и няма да си изкарат добре на почивката. Не искаш на Арабата Тур 2023 да направим Добрич, Велико Търново, Смолян, Чипеларе, Харлец, Хвостяне и американска Самоа. И накрая завършваме във Варна. Съгласен съм. Ама 7 нощи, 7 дни. Признай си. Значи... Така, такива тайни не се издават. Издава се те! Но ти за първи път се носи да! Млъквай, млъквай, транс джуджет такова, сатаната ще ни чуе! Поздрави, здрасти Изабела, как си? А, Мариевче, здравей, как е във Варна? Полето за мен мина много весело. Сега ще ви разказвам. Значи, когато самолета се извеждаше преди полета, бях много наежена, бях много въодушевена. Наежена? Да, да, да. Аз бях много наежена.
полета. Защото ми се стори малко странно за как подводницата ни ще излети във въздуха. И се подготвях за... Подготвях. И се подготвях за клаустрофобия. Има подводна турбуленция, това е като удари кит. Ма това е тежка турбуленция, те нали се разделят на тежки и леки турбуленции. Да, а леката е като те удари златна рибка. Или когато Емили и Тихомир правят секс в каютата си. Представиш си, минава някаква акула, вижда една подводница, която прави така. И поглежда през едното илюминаторче. Вижда тях и... Много високи емоции. Само самолета, докато застава на застой, и след това дърпа рязко и излита. Все едно, че с ракета излиташ и следа километрите в час скоростта му и то минава 100, минава 200, минава 300 и се издига. И аз направо подскачам и викам вътре. Без колан бях. Си Емили, продължение на 2 години от пътуването им от Дунав мост до Американска Самоа до Айдахули, как се каже столицата. Продължение на 2 години седи и вика в възторг и се вълнува. И капитана някакъв с голяма бяла брада Шон Конъри. Седи някакъв. Капитана, какво да правим за стая? Да изхвърлим ли от борда? Негатив. Без предпазителен колан и много яко беше. То направо беше все едно, че съм в космоса, без тегловност. И по време на полета стигнахме скорост до 830 км в час. Ето, видяли 830 км в час. Ти ми викаш, че само 44 км била подводницата. Абе, мания, бе! Те са хвърчали във водата. Ти иска да кажа метри. Колкото обичайно да са пътническите самолети. Ми телефонът да покажеш какво скоро достигне. И после аз казвам. И после аз кажала! 830 км. Тя го засичаше с телефона си. Да, и... Обаче там нямаш обхват, защото сме на факинг 2000 метра под водата. Като кацахме на Лондон, пак не сложих колани, беше много яко. И в момента, в който самолета удари земята, и аз... А той... Ама чули звука? Ама това Емили го гледа на видео в YouTube, докато е в подводницата. Ека, добре, че не отидохме с самолет за 10 часа. По-добре сигурно, но за 2 години. Като викнах и беше много яко. За първи път ми е тая емоция. Мариела ще дойде във Варна в февруари, да знаеш. Феврари 2040 година. Да, ще лойда. И ти в някаква вече съвсем различна раса на едната и ти си има татуировка. И се обръснала гола глава и участва в екшен филми. Какви цици, бе, брат? Е, смисъл гърда. А, добре. Да, ето вижте, Емили, как се облякла с какво рокич. Очаквах палмови листа. Не, не виждаш ли там люка? Не бе, чакайте, тук вече са пристигнали. Да, бе. Тук вече са там. И комарите се изяли за вестия глиф и дупки има в... Аз съм улци, там няма истински комари. А те, нали, по принцип, май те лайфа ги правят от лаптоп. И той сега да я снима, сигурно е фан на лаптоп и е така му се напряга ръката, за да го я снима с лаптопа. Му се напряга тот, знаеш колко мускули има то. А представи си да я сложи лаптопа на селфи стик. Ел си лайкики. В София. Етикета пише за 12 плюс ли? 12 годишни, да. За 12. Даже и по-малки, май 10. Обаче поне знаем, че Тихомир си има тип. 12 плюс. Е, се класирам. Ема не много 12 плюс, ти си почти двойно над това. Не ме интересува. Казава 12 плюс, аз съм 12 плюс. Така, ще попиша на моята блузка. I don't love sleep. I love the sleep. Абе, Емили всичко му прави на контра. Тая самола много я промени. But I love sleep. Тя е обратното на мен. Аз обичам да се поспивам, докато Емили е като Дисни принцеска. А Дисни принцеска и тя не обича да спинка и... Примерно спящата красавица е Дисни принцеска, тя не обича да спи. Обича само да луде и е много... И да се фръцкам. И е много... Абе, тоя лаптоп къде го сложиха? Абе, тя като казва фръцкам, в съзнанието ми изникна думата пръцкам.
И се сетих, че те 2 години като пътуват с подводница и като са пръцкали вътре, как се обездушава това цялото нещо? В смисъл, как... То си има някаква климатизация. Къде изкарва тая климатизация подводницата? Ми сигурно си има там бутилки с кислород и... Прави го на балончета и го пуска за подводница. Еми да, да не мислиш, че си складират лайна 2 години там. Ема, айде лайна. Ема, да бе, но е да пуснеш лайно, но друго е газ. Сега, откъде да знам? Еми, образовай се малко, бе. Никаква обща култура. Не, аз мисля, че подводниците не е като 2 години да са под водата. Трябва веднъж на някакво време да си дигат горе. И то е веднъж някакво време, е сигурно няколко часа. Особено военните подводници, те трябва да бъдат инкогнито. Представи си, че правиш... И веднага ще те видят. Както виждате, върната въртка. Цяло съм го закъсала като Марко на Косово. И ние сме го закъсали, ама това е. Показва, че връзката му се държи на пичи косъм. Това под къде да е? Нали това каза? Аз това, защото Емили се, нови гаджета, той е завел там на отдалеч. Пичи косъм. Да, бе, връзката му се държава на пичи косъм. Не, бе, нещо друго ка, само не знам. И това каза! Както виждате, върната въртка, цяло... Съм го закъсала като Марко на Косово. Връзката ми се държи на пичи косъм. Ма тя не, само обяснява как ходи да се гушка с някакви... Не бе, нещо друго казвам. Сигурно е минала целия екипаж на подводницата за 2 години. Нещо като кос на Марко. А представи си да бяха скъсали по време на пътя си към американска Самоа. Колко неловко ще ще е 2 години. Да. И едното гледа през единия люк, другото гледа през другия люк. Е така. И така две години. И после навръщане още 2 години. Ох, скъпи приятели, това беше днешната реакция. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, може да оставите по един лайк, да го пратите още веднъж на приятел, да. Или на приятелка, или на джендър, на каквото решите. Сета, гледането си е гледане. И това е. Да, надявам се връзката им да се заздрави и пичия косъм да стане по-дебел. Да стане пичи въже. Пичи корабно въже. Въпреки, да. Че те не са по корабите. Те са по подводници. Твърде са бързи. Еми така, скъпи приятели. И представя си, минават с подводницата през Аржентина и там гледат нацисти в други подводници. Че те нали след Втората световна са стигнали с подводници до Аржентина и Хитлер бил още там. Никой не му пука. Може да отидете и да гледате и старите видеа. Много са интересни, много са образователни. Готини са, интерактивни са. Фънса. Също така. Не забравяйте да ни джойнете на Арбате Тур. Деня след като качим това видео сме в Габрово. На следващия ден, де-факто на 2 септември сме в Бургас. И на 3 завършваме турнето във Варна. Така че елате да се снимаме, да си вземете мърш, тиктокологии. Между другото да кажем, не сме напълно сигурни дали ще има тиктокологии. И колко, така че ако искате да си вземете, елате по-рано, побързайте, защото бройките ни са супер ограничени. Да. То между другото ние никъде не сме обявявали, но то тиктокология е един тираж, който са ограничени бройки и после, след време може да има доста голяма колекционерска стойност, защото ще има само лимитирани бройки в... Да кажем ли колко? Не. Минае. Но понеже тиктокологите се правят супер бавно, те буквално ни издават по 20-30 на ден, а сега е отпускарски период, отдавна не са ни издавали и заради това са ограничени тиражите, но няма да пускаме втори тираж от тиктокология, да. така че ако имате, ще сте малкото хора в България, които имат тиктокология. Аре, бате!